Роми, твоето мнение за това е така, успяхте да вземете тъпи, макар и с късен гол, но доволно исто това, което показахте. Да, мисля, че през целия мат чистяхме победата, държахме инициативата. Макар и късно, хубавото, че вкарахме втори гол и победихме. Започнахте лошо, подценихте ли Витоша в начало? Не, Витоша мога да бъдат ценени с оглед на това, че взеха 5-6 доста опитни футболисти. Треньорът ни каза да внимаваме с тях, просто така се случи, вкараха ранен гол. Хубавото, че реагирахме бързо и правихме, върнахме гола и след това победихме. Доколко има стиковка в вашия отбор, тъй като така направихте солидна селекция, много нови имена се появиха в отбора и доколко успявате да се сработите с тях? Ще трябват мачове. Леко по леко ще влизаме в ритъм. Има хора, които ще останат с подготовката, но мисля, че са качествени футболисти и ще помогнат на отбора. В момента сте в топ 6, това питахме Димитър Димитров, но всъщност какви се мислите? Да се опитате да се преборите в топ 6 или пък Берой евентуално да остане във втората половина, във втората осмица и през седмото място да се гони Барес за Лига Европа? За мен целите на Берой трябва да са колкото може по-високи, съответно трябва да се борим за топ 6 и това ме, че ти играем с най-добрите бори в мен.